Тук, където ме обичат. От Николай Колев, поета. Тук, където ме обичат. И познават, и ценят. Даже и поет наричат. Тук е моят щедър глад. Имам 4 сезона. Пролетта е най-любим. Вятър облаците гони, сякаш дирижира химн. Хълмовете маршируват с зелени знамена. Чувствата не се преструват, а мечтаят висина. Люлката люшкат вековете, в люлката бълнува сън, а измит от слънце свети уличният кълдъръм. И в крайречната разходка стъпките улавят реч. Няма в нея горест кротка, има блясъци на меч. Не измислям, а живея легендарния си град. И щастлив съм, че умея да раздавам щедър глад.